Вземи малко нахален. Още нещо да иска се купи фотографии да останем. Какво правиш? Нищо. Ако си какво ме имитира? Но това филма. Там се ме. Чакай. Моя там също се така. Имаме в пагон. Мони, как може да е толкова? Не знам. Така съм се... едно, какво ще отбърна това? Да, много си нахален, обаче ако ми се помолиш, малко може и да се контролме. Айде, чао. Стигаме това за бусата, да се дигне буса, не да чека белмито. Съжалявам. Не мога да иска. Добре, значи, това абсурд, просто няма да дигаме бузите. Не стига, че се осмелихме да се дигнем с бузите. Сега трябва и да се съближаме. Чао!